23 февруари. Второзаконие, 21 глава. Ако в земята, която Господ, твой Бог, ти дава да притежаваш, се намери някой убит, паднал на полето и не се знае кой го е убил, тогава старейшините ти и съдиите ти да излязат и измерят разстоянието до градовете, които са около убития, и старейшините на града, който е най-близо до убития, да вземат телица, с която не е работено и която не е текла ерем. И старейшините на онзи град да докарат телицата в някоя долина, където има течаща вода, долина, която не е орана, нито засявана, и там в долината да отсекат врата на телицата. Тогава да пристъпят свещениците, левиевите потомци, понеже тях избра Господ, твой Бог, да му служат и да благославят в Господнето име, и по тяхното решение да се съди всеки спор и всеки побой. И всичките старейшини от онзи град, който е най-близо до убития, да умият ръцете си над закланата в долината телица и да кажат: нашите ръце не са пролели тази кръв, нито са видели проливането нашите очи. Ще бъдем милостив. Бъди милостив, Господи, към народа си Израил, който си изкупил, и не вменявай на народа си Израил кръв, пролята без негова вина, и кръвта ще им се прости. Така ще изличиш от себе си пролятата без твоя вина кръв, когато вършиш това, което е право пред Господните очи. Когато излезеш да воюваш против неприятелите си и Господ твоя Бог ги предаде в ръцете ти и вземеш от тях пленници, ако видиш между пленниците красива жена и като я залюбиш, пожелаеш да я вземеш за своя жена, тогава да я заведеш у дома си и тя да обръсне главата си, да изреже ногтите си и като съблече дрехите, в които е била пленена, да седи у дома ти, да оплаква баща си и майка си цял месец. И след това да влезеш при нея и да й бъдеш мъж и тя да ти бъде жена. Но ако не останеш доволен от нея, тогава да бъде свободна, да я пуснеш да си върви, но да не я продаваш за пари, нито да я правиш рабиня, защото си я унизил. Ако има някои две жени, едната любима, а другата нелюбима, и му народят деца, любимата и нелюбимата, и ако първородният син е на нелюбимата, тогава в деня, когато дели имота си между синовете си, не бива да направи първороден сина на любимата вместо сина на нелюбимата, който е истинският първороден, но да признае за първороден сина на нелюбимата и да му даде двоен дял от целия си имот, защото той е пръв плод на силата му. Не му принадлежи правото на първородство. Ако има някой упорит и непокорен син, който не слуша думите на баща си или думите на майка си, и при все, че те го наказват, той пак не ще да ги слуша, тогава баща му и майка му да го хванат и да го заведат пред старейшините на града му и при портата на неслужителството му, и да кажат на старейшините на града му: този наш син ни е упорит и непокорен, не слуша думите ни, прахосник е и пияница. Тогава всичките мъже от града му да го убият с камъни, да умре, така да изличиш злото от сред себе си, и целият Израил ще чуе и ще се побои. Ако някой извърши престъпление, което заслужава смърт, и бъде умъртвен, като го обесиш на дърво, да не остане тялото му през цялата нощ на дървото, но непременно да го погребеш в същия ден, защото обесеният е проклет от Бога, така да не оскверниш земята, която Господ, твоят Бог, ти дава в наследство.